и така, скъпи приятели, да си кажа добър ден, добре дошли. Честит празник на всички, независимо кой от двата честват. Ако е Трифон за Рязан, на здраве. Живи и здрави! Живи и здрави! Между другото, Свети Валентин измисля от хората, които не знаят да пият. Комунистите, А, те са без пари. Значи, който чества Свети Валентин, да си ходи. Бъдете живи и здрави, дай Боже, още 100 години така да се събират и ние да свирим. Това, което сме избрали като за начало, една хубава родопска песен, защото моята колежка от Родопите, така че да я презентираме, както се казва. Ама разбира се, всичко ще ви. Испански, малко италянски и всекакви. Италянското е най-накрая. Е, значи е към 2 часа, към 2 часа. Thank you.
благодарим. Благодарим.